Скъпи брати, сестри, приятели, гости, които се запърпват, очаквахме темата да бъде интересна за по-голям кръг от хора. Нека да открием нашата дискусия с страх и съмнение на вятъра хвърли и Божите обятия глава си облегни. 439 от песнарките, новите песнарки, които са при нас. 439. Нямат един, но не и случват се състояние,
подобни състояния и невярващи хора. Защо се случват и състояния на невярващи хора? Виждали сме хора, които вчера се изглеждали добре, а на следващия ден се сринат. Често дори избягваме да обсъждаме подобни въпроси. Готови сме да осъждаме, а не да обсъждаме. Първо място, депресията не е това, което църквата понякога си мисли, че е. Тъй като за депресията рядко се говори в църквите, има едно неразбиране по този въпрос. Първата стъпка е осъзнаването това какво не е. Какво не е? Това не е дефект на характера, това не е духовно разстройство или болест, нито е емоционална дисфункция. Това не е избор на човек. То умственото заболяване не е грях. Може да има минали грехове, които да се допренесли за това състояние и ставащите да се опитват да се справят с състоянието с грешни действия. Но понякога християните може да наранят други брати и сестри, като се отнасят с тях като с най-големи грешници. Трето, Библията не дава лесни отговори. Библията наистина е наше ръководство в живота, но отговорът за подобни състояния не е този изразен един или два стиха, ги откъснем от контекста и да се опитваме да ги прилагаме. Знаем всички, тези от вас, които са запознати с Библията, че в писанието се става и депресия цар Давид, пророк Еремия и някои други. По-добре да гледаме на тези състояния заедно с цялото тяло Христово в църквата, да предложим отека във факта, че дори и светии могат да пострадат в този начин. На четвърто място, тревожността и депресията не изглеждат по начин, по който ние си мислим. Само защото някой изглежда щастлив, не означава, че той е здрав. Този, който страда от подобно състояние, често се опитва да скрие симптомите, защото знае, че може да бъде заклеймен. Това, което е нужно, е едно любящо общество, където хората са насърчени да говорят по тези проблеми и да получат помощ. И на последно място, как се справят с депресиите здравите църкви? Изцелението идва от любящо общество, от вярващи, които с молитва и пост търсят да разберат главната причина за това разстройство и свързане състояние и очакват положителен отклик. Това състояние може да се почувства като огромна тежест, която смазва човека. И един автор казва, нужно е извършването на следващото нещо. Кое е това следващо нещо? Ще ми след малко. Попадане в подобно състояние, избора, който трябва някой да направи, да се покорим, въпреки нашите чувства, които ни вземат, да се предадем на съветите на вярващи специалисти, а не да се предадем на съветите на хора от този свят, които също така са обременени. И ако някой страда от тревожност или депресия, трябва да знае, че не е сам. Трябва да търси помощта на християнски съветници, специалисти, които са готови да предложат любяща подкрепа. И точно това ще направим сега. Давам думата на доктор Славчев. Здравейте. Защо точно сега и така безрезервно се съгласих да говоря на тази тема? Защото... Нямам опит. Защото 90-та година Световната здравна организация направи една прогноза, че 2020-та година депресиите ще отидат на първо място с искемичната болест на сърцето и с всички приравнени онко- или ракови заболявания. 90-те години в България ние се намирахме в, поне аз и моето семейство, в шок. Какво става, що не става, всички психиатри, за съжаление, и пациенти бяха зад решетките. Така че нямаше как и тогава да се организират и такива срещи, камо ли за срещи в църкви.
тази прогноза на Световната здравна организация, за съжаление, в моята практика се сбъдна и наистина дори така, четейки от едни от класиците на българската психиатрия, преди комунизма, естествено, немски възпитаници, говорят, че в тяхната практика много по-малко имало депресивни състояния, отколкото едни други, които и в момента са много редки. Тоест, това е съвременния бич, това е съвременната пандемия. Със своите изключителни маски говоря за, така сме обединили темата тревожност и депресия, но депресивните състояния наистина са за мене и за съвремето като колеги в света изключително предизвикателство, независимо от съвремето като на лечебни методи различни, фармакологични, не психологични, има и други биологични, за които може би не е толкова важно сега да говоря, защото идеята е според мен не тук да, нали, като на лекция на студенти да ви кажа точно какво е, че е болест болест е, че са болести болести са, че хората страдат, а по-скоро с благовест това, което смятам и с моята работа за последните 10 години с смятам, че това е един Божи дар за всички, да бъдем екип в работата си, аз като лекар, медик, психиатър и духовните наши водачи, като Благовест, Данаил, Емануил, Станислав и мога да кажа от провинцията Рангел, с които така сме извеждали доста хора от беда, от съмнение, да кажа даже от откровена заблуда, защото каква е идеята на депресивните състояния. Това е България доста често ние нарицателно казваме, бе той е депресивен, той е невротик. Естествено, че за тези думи се крие една класификация, едно понятийно съдържание обемно, което съдържа различни клинични феномени и изяви, плюс времеви отрязъци. Не е просто да кажем, бе ето го този е депресивен, защото той е тъжен. Не, за съжаление, последните десетилетия много по-чести са депресивните състояния, в които няма емоционалната изява като извор на тъга. Напротив, много по-често са телесни или ние ги наричаме лекарите соматични проблеми, които заблуждават човек, че всъщност той няма психичен, а има телесен проблем. Но най-важното в моята практика последните 10 години, 12 ще стане откакто приех Господ, станах вярваш, вярвам, че съм спасен и съм член на тази църква и работата ми с хора християни, страдащи от депресия, е, че всъщност депресията, както и да звучи, без да преувеличавам, е една сатанинска болест. В смисъл, много лъжовна болест, много лъжовна болест, тя лъжи и невярващите, естествено, защото има хора, които в крайни етапи, в различни случаи, комбинации от фактори, за съжаление, приемат и крайно решение да сложат край на живота си. Говоря за преди всичко невярващи, т.е. и тя ги лъжи, че са едва ли не най-големите виновници, за нас грешници, но изключително сатанинска, защото тя обърква представите ни. Ние всъщност, това, което съм го имал основно и тук, пак да кажа, нали, Божи даре, че съм в тази църква, че съм приятел с изброените наши духовни водачи и с тях много, много, как да кажа, пропедевтично, така пласт по пласт сме смъквали къде медицинското, психичното, къде духовното като проблем, защото те са много объркани, неразличими, включително някой път и за мен, защото в крайна сметка, нали, психиката като извор на и възможност на емоции, да проявяваме волята си, да имаме представите, да вчувстваме, много често се бърка и с нашите духовни потребности, нужди, липси, ако щем, нашите падания, грехове и така нататък. Но категорично мога да кажа за годините, че наистина депресията е клиничен феномен, болест, т.е. науката е стигнала до в съвремето до много знания и всъщност водещи специалисти са също християни, т.е. не на всеки е дадено знанието да проникнат в мозъка и да знаят какво става там. За щастие се знае доста
какво става в тази 85-100 милиарда армия от неврони, проблема на нашата психика като многомилиардна армия е всъщност, че много милиарди са нервните клетки, но и в черния дроб има милиарди хепатоцити, се казват там чернодробни клетки. Проблема на нашите мозъчни клетки, нервни, активните нервни клетки, с които се осъществява функцията на централна нервна система, е, че всъщност има многотрилионни, не знам колко нули са това, междуневронални връзки, нали, една нервна клетка си контактува с до по 5-6 хиляди, и тази една сложна, изключително сложна за равновесие, за баланс система, за съжаление, в последните десетилетия, пак казвам, 90, повтарям 90-те години, вече сме 30 години след 90-те, какво говорим е преди това? Но думата стрес, която, нали, и Благове се сложи, точно това говори, причинността за изявата на тази болест. Тоест, когато така, от обща култура да знаем, че има по-редки заболявания в психиатрия, в кардиология, в други области, и те не зачестяват във времето, в годините, т.е. там търсим някаква, за съжаление, слабост, генетика, предаване. След като е толкова масово, тук търсим естествено външните причини. Външните причини, за съжаление, последните десетилетия, не само в България, в целия свят, наистина са много неблагоприятни, като удари, като атаки върху нашата психика. Психически, за съжаление физически, включвам и химически, защото замърсен въздух, замърсени храни, това са едни токсични неща, които в крайна сметка провалят. Естествено, психологичните фактори като агресивност на среда, на общуване не само в нашата, за съжаление, посткомунистическа и не до там посткомунистическа атеистична държава, но и в страни, където доста по-сериозно преди 500 години Мартин Лутер даде началото на реформацията, страни, където всичко е било, за съжаление и там, при много по-уредени социални общества, депресията е един много сериозен проблем. Естествено, държавите се занимават доста по-сериозно, отделят доста повече усилия, но е проблем като честота. Всички статистики всъщност идват от Западна Европа и от Америка. И така, статистиката е, как да кажа, не много насърчаваща за всички нас. Една европейска статистика сочи, че до 70 години, до 70 годишна възраст, всяка втора жена и всеки трети мъж ще има по един депресивен епизод. Тоест, като че ли, може би, дамите са малко по-предразположени. В практиката мога да кажа, че няма възраст, която да е по-уязвима. Аз съм лекар над 18 години. Значи 18-25 годишни студенти, активни хора, 30, 40, 50, 60, възрастни 80, 90 дори, с цялата специфика на възрастта и на ситуацията, но за мен е основното нещо от тревожност и депресия да ви обърна внимание на депресията. Това е проблема, който много повече обърква хората, нас християните, в нашия път, в нашето общение с Господ, до степен съм имал случаи, в които много убедено наши брати и сестри говорят за едни демонични атаки, едни сатанински атаки, които след едно съвременно лечение се оказва, че по-скоро са били заблуда, фантазия на психиката на дадения човек. Т.е. по-скоро не е имало такава демонична атака или сатанинска. Затова обръщам повече внимание на депресия, защото тревожността с всичките специфики там по нашите класификации, с отделни фобии, с различни натрапливости, в крайна сметка там като че ли малко по-изолирано, не толкова лъжовно е в нашия християнски път, в нашия ежедневен молитвен живот, докато депресията наистина доста ги нарушава. Нарушава нашата самооценка, нарушава нашето виждане, заглушава всъщност всичките ни сетива, абсолютно всичките сетива, очи, уши, сърце, по отношение на това, което Господ ни дава в ежедневието. И така.
Това може би като първа... Да, беше важно защо и причините за... Причините... Това е живота. Това е живота. Значи, за съжаление, за 50-70 години в света живота се е променил много. Нали? И работиме... Българина много хубаво нещо казва, че всъщност на времето казва, давахме си здравето за пари, после си даваме пари за здраве. Млади хора има, които наистина в момента така под агресията на средата по 12-15 часа се работи, събота и неделя. Това е една от причините, но в общи линии работата може да ни разболява, личните отношения, за съжаление, могат да ни разболяват. Причините са общо човешки. Добре, отиваме нататък. Може би някой ще има въпроси относно причините. Има ли въпроси относно причините, за да продължим? И само да допълна, той пак общо, не винаги някаква такава апокалиптична, тежка причина за нас може да ни вкара в депресия. Обикновено комбинация от фактори и дължени във времето. Защото по-скоро ние се мобилизираме, когато трябва, както и да звучи, да гледаме болен, да изпратиме близък човек, да отидеме на командировка, да се разделим от семейството, да правим ремонт, както аз в момента правя. Да. След това обаче има период на декомпресия. Но когато е комбинация от фактори, удължено във времето, в общи линии по-скоро няма човек, който да може да се спаси. Тоест, така наречената превенция, профилактика, неща, които в България практически ги няма. Но затова ние идваме тук, вие да ни казвате, че трябва и да се почива. И вие, ние да ви казваме на вас. Може да се показва в неделя. Да. Поклонение. Да. Духовна почивка, физическа почивка. Да. Малко спорт, нали? Умереността е, това го пише и в нашето слово. На латински има една много хубава поговорка, ути но набути. Употребявай, не злоупотребявай. Тоест, прекаления фитнес, или диетичните неща, някаква умереност да има и така, съчетание на фактори. Нарочно не се впускам в това какво е депресията, много е голямо това нещо. Има много маски, много лица. Аз така, четейки стари автори, преди 100 години най-голямата така лъшкиня, майсторка, заблудителка, артистка, е била туберкулозата. Колегите са намерили тогава бацила на Кох, но тя имала много маски. Коремни, белодробни, кожни, не знам си какви, не съм специалист. По същия начин депресията може да излъже всеки, включително такива като нас. И затова, ако ограничиме само до това, до меланхолия, до липса на воля, до безсъние, до безапетити, окей, това според мен всички вас с доктор Google го знаете и сте чели може и повече от мен. Така че да не влизам, съзнателно не влизам, защото е много голяма темата. И затова са тези индивидуални срещи, които ние в кабинети се срещаме с хората, говориме. Това ме беше и така. Обяснете какво правите, защото някои се страхуват да дойдат при подобни специалисти. Веднага ли им давате хапчета, какво ги биете по главата ли? И бие, аз кого ги биеме не мога да кажа сега, това след това. За да могат всички хора да са спокойни, че това е нещо, което е необходимо и е нужна външна помощ. Нали така? Ако можехме сами да се оправяме, ще ждем. Това, което също е една заблуда в нас християни, в хората по принцип, но и в някои християнски общества в София, които съм имал, наистина да, ние трябва да се молим на Господ, но точно изучаването на Божието Слово и с нашите духовни водачи да го изучаваме правилно и в нашите молитви да се молиме правилно. И аз смятам, че една молитва, която може да отправим е Господ да благослови лечението. Господ да даде на този доктор да провиди, да му стане ясно или ако е хирург там, ръцете да не му треперят до там. Но в един човешки разговор, такъв като мене, трябва да види дали има някакъв проблем. Лекар съм, т.е. медицински проблем, психиатричен проблем. На какво се дължи, отговаря ли той, колкото и сухо да звучи, на някакъв диагностичен критерий, т.е. мога ли аз да обобща, че този човек страда от нещо, което се нарича болест. Примерно някакъв депресивен епизод,
там има тежък лек, еди какво си, това вече да не обяснявам. И стигаме до лечението. Така, значи, много смели хора, като пример го давам много често в моят кабинет, защото за съжаление, когато едни християнски общества са слаби, знаем, че идват едни такива, както в България, във всяко второ по-голямо помещение се прави йога, идват някакви гурута, дето там ги чистят, какви ли нещо роти има от тази една страна, дето средната продължителност е 30 години, но за съжаление на невярващия това хваща голям дикиш. Така че, на такива хора, дето казват, аз ще хода на йога, ще се мобилизирам, ще правя диета, ще променя нещо. Да, всичките тези неща по някой път помагат, но ние не можем да си синтезираме витамин С, не знам дали го знаете. И много смели хора на Колумб, на Вашко да Гама, отивайки да покоряват там индианците, са умирали от скорбут. Едно заболяване, което е липса на витамин С. Тоест, волево сами не можем. И по същия начин, когато тази сложнотия стигне едни нива, вече мине някакъв път, граница, бил, каквото и да било то, трябва да се наложи обратно ние чрез помощта на съвремето като медицинска помощ, в случая фармакологично лечение, което е много стряскащо, но друго съвремето не е измислено, да възстанови цялата тази сложнотия като хармония и ние отново да се върнем, да изчистиме като едни реставратори, да върнем човек в себе си като една индивидуалност, защото всеки е различен. И като темперамент, и като емоционална реактивност, ако щем възпитанието, мама, тата, там всичките, които са били, училища, път, всеки си има нещо различие. Толкова много са ни разделяли хората от Хипократ насам, че просто аз лично не вярвам в това нещо. Всеки си има някаква своя особеност. Не мога да разделяш хората на 4 типа, на 2 типа, на не знам колко тип. Лично аз не съм виждал такива откровени крайности. Така че в цялата си индивидуалност, целта на едно лечение, когато се налага с помощта на лекарства, е ние да върнем тази индивидуалност, това, което всъщност сме били преди влизането в някакво подобно състояние. Тоест лекарствата имат за цел да възстановят наистина функцията като цяло, но за съжаление наше, тоест и ваше и мое, те имат много лоши имена. Казват се антидепресанти, антиконвулсанти, психотици. Те всъщност възстановяват промяната. Те правят така, че ние да се чувстваме отново същи. Те не са, говоря за лекарства, които се изписват на бели рецепти. Защо? За тези, които са на зелени рецепти, да не кажа и на жълти, никога не съм изписвал на жълти, това са по-специфични продукти, аз не работя с тях. Но то е същото, което говоря за, защото веднъж ти ме пита за успокоителните, бъркат се с антидепресантите, говорим за лекарства, които не водят до привикване, до зависимост. Всъщност те не могат да ни променят. Наистина е така. И когато, надявам се, други колеги, които мислят основно за човека срещу себе си, когато мислят като специфика за всичко останало, така че в съвремето от кабинета той да отиде в офиса, той да отиде да седне в колата, той да отиде или тя да отидат на аерогарата, защото имат пътуване. Имат изключително съвременни медикаменти, за щастие на много достъпни цени, които могат да дадат с минимални странични действия и могат да направят човек така много бързо да се върне обратно в ежедневието, което е. Но, естествено, когато са по-леки състоянията, може ли с думи да се помогне? Може, разбира се. Може. Да, аз съм лекар, но това комунистите беха, защото те са тъпи хора. След като са били срещу Господ, за мен това трябва да си голем, да не кажа нещо друго от тамвона, но те бяха забранили Фройд, който си е същите щети нанесъл на човечеството като еврейн атеист, като Карл Маркс и Енгелс в икономиката и като той от Дарвин в развитието на човека. Така че той и след това имаше една война 90-те години с колегите психолози, но всъщност в целия свят и аз работя така. Ние сме екипи и всъщност лечението в даден етап може да е само психофармакологично, после психологично, на времена да е паралелно, така че наистина да се постигне един успех и човек да се върне към себе си. За другите биологични методи, мисля, че няма нужда да говоря.
Може би ще има въпроси сега. Нека да редуваме така, някои въпроси. Аз ли имам? Ами, мисля, че понякога настъпва такъв въпрос. Мисля, че понякога настъпва такъв въпрос. Дали да идат при психиатър или да идат при психолог, психотерапевт. Как човек да сам да се ориентира към какво да се обърне. Мисля, че е добре да се малко повече. Ти спомена, че може да се думите понякога помагат, малко по-ясно да се разграничи психотерапевтичното. Психотерапевтичния подход от психиатрична? Ами, пак поради тази причина, че имаше един бум залитане по лъжеучението на Фройд 90-те години, изориха се много психолози. Ние бяхме зад решетките. Абсолютно буквално. Нали, психиатрите, лекарите бяхме зад решетките. Нямаше частна практика. Нали, всички бяхме зад по болниците. Нали. И в тези години, нали, когато започнахме да се връщам към демократичните устои на дадените общества в другите държави, колегите психолози много узурпираха едно поле, което всъщност не е тяхно. Психотерапията, помощта с дума, с добра дума, трябва да се върши от всички лекари, много моля. Са, аз съм лекар, но първо съм християнин човек. За съжаление, това не се прави. Говоря от общо практикуващите до специалисти, дори и до хирурзи. Виждаме ли го? За съжаление, не го виждаме. Така че психологичната помощ, тя узурпирала психотерапевтичната разговор. Защото аз не го ли правах с добрата дума? С посрещането, с изпращането, с чувстването? Право го. Но то е узурпирано. Естествено, много по-леко заради така наречената стигма заради те 50 години комунизъм, защото, за съжаление, няма как да не се набърка. Това всичките мои професори на четвърти километър бяха активни борци. Кой не можеше да пише рецепта, кой друг, но няма значение. Тоест всичко има значение, да? Така че тук всичките ние с поведението си, вие, вашата роля каква е? Не е ли психотерапевтична? Основно е психотерапевтична. Да, духовна, но и психотерапевтична. Така че, както и да звучи, в областта на психичното здраве, доктор, психиатър, психолог, ако са деца, логопеди, социални работници в някои страни, като Холандия, Германия, там са даже в центъра, т.е. екипи. Екипи. Но ние също извършваме такава помощ. Да, естествено, когато се налага да разрешиме да поведем човек, да го извадим от някаква криза, може да не се налага с някакви лекарства, може само с думи. Още повече последните години, за щастие, и това се разви, в България вече има и много хубави аптеки, дрогерии, вкарват се, има много добри хранителни добавки, витамини, минерали, които всъщност те са дар от Господ, но науката вече чисто технологично ги прави под формата на хапове, капсули, сиропи и така нататък, които действат здравословно. Тя е неизменна психотерапията. Това е добрата дума, действа. Но е узурпирана от психолозите и затова много често ние в България, много често и поради, може би, системата, без да съм някакъв специалист, но много по-близка е нашата система на здравеопазване до европейската и затова с много лека ръка в България джипито поставя диагнози, лекува психично страдащи, невролозите се наемат с тази функция. Психолози, за съжаление, които не са завършили медицина, за съжаление, с лека ръка съм виждал даване на лекарства. В Штатите може би е някаква друга крайност, където там само във въздуха и ти казват психиатър. Кое е, не знам. Но психотерапията със сигурност не е приоритет. Нито на нас психиатрите, нито на колегите психолози. Би трябвало да се извършва от всички лекари. От сестри. Милосърдни сестри са казали на време. Са дали са такива? Санитари. Как се държат? Аз мисля, че беше изключително ценно, доколкото схващам въпроса на пастор Игнатов е, който е да е един от нас, ако се наложи да отиде, ако чувства, че има нужда от помощ, в кой кабинет да отиде? И това е за всяка една болест в България, така според мен. Ние като вярващи
казвам, първо трябва да търсим гости, трябва да се молим. Преди да посегнем към хапче или аспирина, ако щете, ние търсим в молитва причината за себе си. И след това ще питаме този онзи. Така е, при нас все още, като че ли няма пълна информационност за нещата, какво следват информираност в обществото или някакви притеснения. Там веднага как се обидаш? Искам да кажа, има влияние на следствеността за психическо. За която съм пример, имам дявол, който е живял, е по-млад от мене, тук не е живял колкото мен, не е живял пълно. А той е починал до медицинска академия, починал в болницата в психиатрията в Ковило на 80 години, 57 година, точно по 1-9 септември, просто така се умел 8 септември и затова случесно 9 септември кавички малко по дяволите. И дали тази някой ми печа, мина на пейфори, Да, аз може би го казах, че темата върху тези заболявания, защото има едни големи заболявания, които за съжаление са много тежки, инвалидизиращи, независимо от съвремето като изключително съвреме на добри медикаменти. Говоря за шизофренията и целият този род, за едни биполярни ефективни, т.е. цяло семейство, там тези като статистика, като заболеваемост в годините не се променя, т.е. там считаме, че има генетична предразположеност, докато нашата тема е за депресии и тревожни разстройства, които се увеличават, т.е. ние търсим причината не в генетиката. Много често в родовете има някой родител, някой прародител, някой брат, сестра, братовчет, не е изключено, не е генетично. И затова едно добро лечение, нали, с всичките съпътстващи и като комбинации психотерапевтични и приятелски, или както тук в нашата църква или в нашите църкви, да речем, с едно такова духовно съветване, изчистване за семейства, по-отделно, индивидуални, за избори евентуално, за правене, мисля, че води до пълно излекуване, за разлика от другите болести, които, за съжаление, там ми няма резултат. Тоест не са. Някои други въпроси? Пак кажа, ще се оправя. Добре, няма. Значи, искам да кажа, че няма ли ограничение на броя за въпрос? Той е въпрос. Понеже ние смятаме да развием, Центъра за богословско образование към Съюза на Евангелските съборни църкви, готов ли е доктор Славчев да участва в този курс с примерно определен брой часове, с които да преподава психиатри на пастир или на богословие? На първо четене не съм. Но когато направихме ние нашата среща, нали, преди няколко години, аз пак казвам, това е Божи дар, нали, с Ирена, да дойдем тук веднага, да станем приятели с всички вас. И работата ми е била, аз съм привилегирован да съм с вас, отделни случаи с колко пъти с Емануил, с Станислав. Това извеждаме от до. Ние сме абсолютни партньори. Мога да кажа абсолютни партньори. Не сме в някаква иерархична зависимост. Като съм аз завършил медицина и... Напротив, и стават нещата много добри. За съжаление, ваше нямате това обучение. Както вие като се срещате и ти в Франция, другите по Германия, по това, виждате вашите колеги, които наистина там е традиция. Тук не е традиция, поради с извинение на този комунизъм, а какво да кажа? За съжаление. Но едно, че всъщност става актуално, защото последните десетилетия, като че ли, ние ставаме актуални. Отговорих не съм с много точно. Аз искам да отговоря на въпроса на
семинар. Да. Аз лично предпочитам пасторите да си останат пастори, свещениците свещеници, да не бъдат обучавани психиатри. Винаги, когато съм имала необходимост, съм се обръщала към свещеника от Кремиковския манастир и той ми е казал: почини си малко. Ако имаш възможност, почивай. И мисля, че почивката е най-добрата, най-добрият отговор. И вярата в Бог, винаги съм смятала, че един лекар, добър лекар, би казал, че една болест винаги е последствие от нарушаването на връзката с Божествен. По един и по друг начин. Така че възстановявайки тази връзка чрез почивка, чрез по-уравновесен живот, мисля, че нещата идват. Естествено, вече има аномалии, за които те са малко извън тези аномалии. Може би имат наистина нужда от психиатри, но мисля, че китайците са дали в това отношение една направени добър отговор, че лекарите трябва да служат преди хората да се разболеят. Тоест, един лекар е бил добър, когато е дал такива съвети, такива добавки, такива насоки на един пациент, че той не се е разболял. Тогава, когато се разболее, лекарят се сменя. Докато тук много хора се съмняват, че попадайки в системата на здравеопазването, се започва един омагьосан кръг, който не свършва никога и се стига до съмнението, че лекарят е заинтересован да те държи като пациент. Това не значи, че лекарите са такива. Просто казвам, че в всяко съзнание се промъква съмнението, че може би. Благодаря. За китайските лекари няма да коментирам, просто да кажа, че моят работодател е Господ. Не е здравната каса, не е общината, не е държавата. Да. Моля. Как ние трябва да постъпваме, когато знаем, че ако и човек, който е познаван от църквата, дали член или не, или други хора, са в такова положение? Помагаме, по какъв начин помагаме, когато разберем, че човекът има нужда от възстановяване? Прилагаме ли молитва и пост за него? Разговаряме ли с него? Или страни от него? Даваме ли съвети? Дори когато ми не слуша? Един друг въпрос. Аз познавам един психолог, професионален психолог, християнин, даже и пастор. Няма да казвам, в коя църква и в кой град в България, не е в София, който приема доста неща от учението на Фройд за психоанализата и разделянето на човешката същност на сфери, на съзнание, подсъзнание, надсъзнание. Излича някои полезни неща, дори знам, че практикува и хипноза. За мен е това твърде крайно. Доста директно атакува Фройд. Мое мнение на ангажиращи. Да. Не може един кокаинов наркоман да върши такива неща. Атеистичен, откровенно против Господ. Няма как. Да има дълбочина в познанието на човешката душевност и психика. Няма как. Така че това няма как да го коментирам. За хипнозата в световен мащаб, в ежедневието като практика е отхвърлено. Но има в Европа някои центрове, където я използват за такива ежедневна хирургия, малки операции с хипноза, имат обучение и така. Но тук е... Место на анестезия или нещо? Да, нещо комбинирано правят. Но комбинации от колеги, екипи от колеги, в съвремето като помощ е отхвърлено. И то от американци. А при разговорите с хора, ако и с насочващи въпроси, ако разберете, че
те са имали някакви, някакви окултни практики. Нещата изясняват ли се, помагат ли в това, например, споменахте йога, но физическите упражнения са най-малкото, има по-дълбоки неща в йогата. Има и бяла магия, което някой мисли, че е много позитивно в сравнение с черната магия. Или някакви гледане на карти, или какво ли. Те са десетки такива окултни практики. Как това помага за правилното насочване? През годините съм имал случаи за хора в откровение такива в 90-те години в разни секти с разни такива обреди, включващи самонаранявания, но зад подобни случаи се оказвало, че има, за съжаление, психична болест. Т.е. психично болните, за съжаление, са по-атакувани от такива секти. Колкото по-малко сме вярващи, за съжаление, толкова по-често прибягваме до такива и забранени от Божието Слово практики, като гадатели, ходжи, лене на куршум, какво друго да кажа. За съжаление, и след толкова години отворена държава, има се още хора, които казват, че са търсили помощ преди да пристъпат прага на такъв кабинет, като моя, да речем. Защото има някаква стигма все още. Тя не може да се изкорени напълно и в западните общества, но наистина се говори повече. И в църкви, и извън църкви. Няма смисъл да се преекспонира, естествено, нашата специалност, нашата помощ. Но като всички останали, помагаме. Опитваме се. Да. Обаче явно беше да го формулирам и не съм сигурна, че е успях. Преди години четах една книга, Победа в мрака, може би вие познате. И там имаше една много интересна за мен идея, че в значителна степен емоционалните и психологически проблеми на хората се дължат на неправилно представа на човека за себе си или за Бога. А вие споменахте, че вашата цел е човек да се върне към себе си. В същото време, може би всички сме чували, че корените на емоционалните проблеми са примерно в детството, нали, зависимо от това, което е детството на това. Това също много интересно говори за това, че много често човек има нужда от почивка, но дори когато имаме проблеми, знаем, че имаме нужда от почивка, ние не успяваме да се спрем и да се дадем почивка, което може би е точно пък свързано с детството ни, с нагласите ни. Как бихте коментирали връзката между тези неща, само да ви стана ясно? Аз изхождам, и то няма откъде да изхождам, аз изхождам от моята практика. По някакъв начин при мен идват хора, които имат по-изразена, по-изявена проблематика. Болни хора. Оттам нататък всичките те неща, които ни притесняват за емоционалното израстване, за емоционалното изкривяване в детство, естествено, те са обект, нали, по-скоро на психологична помощ и не всички идват до мен. Тоест, аз говоря от моята практика. Включително и тази практика на четвърти километър. С много, много тежки болести. Такъв е моят професионален път. Но има хора, които се занимават с подобни девиации, изкривявания, наслагвания от детството. И с помощта на съвременни психологични методи и подходи, стават нещата. Няма как да няма това нещо отражение върху нашата психика.
Но то, ако има или отива в изява в детско-юношеска възраст и те са обект на друга помощ, с която аз нямам компетенция и квалификация, или по-нататък, вече тръгвайки по някаква психологична пътека, също не стигат до мене. Но пак ви казвам, това е моя професионален път. Може би да се занимавам с по-изявени случаи на болести. По-откровени случаи на болести. Ники Кацаров? Аз ще говоря високо, няма много. Добре. Благодаря. Къде е границата, искам да попитам доктор Славчев. Къде е границата между болестта, че ние знаем от Божието Слово, че основният проблем на човека е греха. Той, за съжаление, нанася много щети, не само в душевния ни живот, а и в физическия ни. И в взаимоотношението, и във всичко. Психиатрията и психологията, това е проблем на душата, а не от психо-душа по-латински. Така ние знаем, че това са проблеми на душата. Но къде е границата на грехът и защото апостол Павел в посланието си към църквата Ефес казва, че нашата битка не е с видимия, с невидимия свят. И там ясно се казва, че тези проблеми идват не от нас като физически обстоятелства, а са духовни проблеми, демонични и така нататък. И аз това се чувам къде границата между духовното страдание от гледна точка на демонични, сатанински, така и оптическия свят влияния. И вече функциите на главния мозък и работата на тези неврони, клетки, взаимоотношения между клетки, така чисто функционални проблеми на човека. Да, как те се движат в практиката, как се разбират и ние когато имаме така взаимоотношения с хора, които имат духовни и душевни проблеми, по-драстични от нормалните, например, депресия и стрес, как можем да ги различаваме и как можем да помагаме на такива хора? Защото ако един проблем е демоничен или той е свързан с нечистия свят, както и се лекува с лекарства? Естествено, че той ще даде влияние върху функцията на главата. Въпрос отговор ли е това? Въпрос отговор ли е това? Не, не, просто въпрос. Да, защото отговор. В практиката има случаи, които нямат нищо общо с греховното поведение на даден човек и спадането му в депресия. Има и такива случаи. Но има случаи, където едното води до другото. Няма как. Аз мисля, че точно за това задава този. Но един съвест, да. Дали има досег с окултното? Значи за демоничните атаки, в смисъл тук вече влизаме в една категория, където сблъсквайки се с някакви много тежки болести, значи трябва да има, аз съм имал съмнение, но не съм виждал. Чел съм някакви автори, християни, колеги, които твърдат, че са виждали подобно нещо. И тогава лекарът се превръща и в духовен водач с идеята да изгони тези демонични атаки или сатанински, ако щем. Аз не съм виждал такова нещо. Но в практиката има много случаи, които богоугодни хора, вършайки си работата в ежедневието, изпадат в подобни неща. Как да кажа? Трябва да си почиваме, трябва много неща, но някой път, пак да кажа, във времето, включително тръгвайки от едно следване, да си вземем изпита и да четеме малко повече. Ние не знаем всъщност нашата защита, с която сме се родили, която ни е дадена по някакъв семеен начин, колко е твърда, от какво може. Аз съм виждал случаи от
една безсънна нощ, защото трябва да си вземем изпит утре, хората да развиват нещо. Може ли да знаем предварително това? Как да го знаем? И какво да правим, за да не се разболеем? Деда беше измислил света нещо такова. Може би ще се занимавам с по-приятни неща и си скарам парите с по-приятни. И го измислил. Има още неща, които са хубави да ги спазваме, естествено. И почивката, да отделяме време за близките си. Толкова много неща, естествено, християните да изучаваме Словото, да се движиме по него. Но пак казвам, не винаги идвали са в кабинета хора, дето знаят Божието Слово на Исус. Помогнало ли? Когато имаме такива неща. Не е помогнало. Тоест лекарствата, доколкото може да го разберете, не са само цел. Госпожата каза много хубаво, че за съжаление в нашата страна, в целия свят е така. На лекарите сме под атака, на фармаиндустрията и на другите, но има хора, които не са под атаката. Така че лекарствата не са самоцелни на всяка цена, всеки идвайки в кабинета, бам, нати три лекарства. Няма такова нещо. Това са някакви митологии, не ги знам, ако някой ги казва. На някой се налага не 3-5 лекарства, между другото. Така че, както се лекуват и се оперират някои хора, тук просто наистина е много близко до духовното, но в крайна сметка това има анатомичен субстрат. Изучено е. И така. Може да е сухо, но е така. Аз искам от гледна точка на разбирането ми върху това, което Библията казва, да отговоря някакси. Имаме в книгата на царете цар Саул, който в един момент изпадна в ужасно състояние, но това беше зъл дух. Изрично се подсказва. Той така и не се възстанови. Давид също го казах в началото на резюмето, в въведението, че Давид изпадна в това състояние. Давид трябва да ходи при гетския цар или не трябва луд, той изпадна и се оплаши и се направи на луд. Обаче след това е написал псалом. Той излезе от това състояние. И ни се казва как излезе. За мен това са две различни неща. Саул е атакуван в духовната област. Той има окултно влияние. Някакво. Той предаде себе си. Духовно. Докато Давид в душевната област. И това е... мисля, че говорим днес точно тези състояния. Поради страх, той се оплаши и се направи на луд. Също така пророк Илия. Велики неща Бог извършва чрез него, но той казва, искам да умра, искам да живея повече. Така че, аз така бих отговорил на никой не знам дали отговорим. Още един въпрос от пастър Алексий. Какво са най-честите съвети, които ти даваш на близките, ако хора в това депресивно състояние? Какво те трябва да правят? Обаче не е за едва продължителен аспект. Съвети? На близките, на хора в депресивно състояние. Пак са много общи въпроси, но най-общо, значи зависи от, ако състоянието е в изразена депресия. Значи, депресивните състояния имат и степени, и дълбочина, и какво ли нямат. Естествено, че ние трябва да се отнасяме с любов. С нищо друго. Оттам нататък, естествено, да ни водят сърцата и доколкото може, наистина, при контакт, нали ти казваш, след контакт с лекаря, да се слушат в дадените съвети. Т.е. в началото, говоря пак за състояние, когато се налага лечение. Не само с думи. Да оставим нещата на съвремето, да може човек да почне да излиза от това състояние и тогава постепенно съветите да са към едно насърчение, връщане към ежедневието. В началото, за съжаление, това, което ние като близки си го даваме, не казвам, че не е от любов, не казвам, че не е от загриженост, но съжаление, някой път е довкаращо човек в депресия. Стегни се, дай да отидем на разходка, дай едно кино да изгледаме, я сега малко фитнес, колоездене. Всъщност тези неща помагат на здравия човек. Но депресивният, понеже той априори му е счупена цялата потикова нагонна мотивационна система. Сън, апетит, либидо, желание,
внимание, памет, интелект. Не случайно и последният медикамент в България, който и дойде, таргета в света, е така наречената когнитивна функция, която при възрастните, за съжаление, съдово се променя, но и при младите, т.е. депресията отдавна, поне аз знам, че не е така наречената меланхолия на времето, както са казали немските класици, от меланхолос, черна жлъчка, нали, той е извор на тъга, този човек, то му личи, че е тъжен. Не, напротив, тя е болест и на цялата психика, като слоеве и на цялото тяло. И наистина в началото, ако кажем, дай сега да те изведеме навънка, дай сега да разходим кучето, но това пак зависи от степените. Т.е. тук, както и да звучи, правото и отговорността, по-скоро отговорността, е на такъв като мене, много умело да дирижира целият случай в конкретика. В конкретика. Насърчаващо, по-активно, по-слабо, до степен в началото на безпомощни случаи да се иска да се контролира лечението, защото човек толкова е непаметлив, че не знае дали си е взел лекарство. Но не е дементен, не е оглупял, не е загубил разсъдъка си, просто е дълбоко спънат. Но пак случаи така като цяло... Значи близките на засегнатия да информират... В общи линии поддържаме връзка и във всеки един етап се променят приоритетите, забързваме, забавяме, променяме. Нали, оттам нататък, пак да кажа, когато ние изпаднаме в такива състояния, привнасяме нещо различно от нас самите, като емоционална реактивност, като всички те емоционални наслагвания от детството. Това трябва да го изчистим. Това е приоритет да го изчистим. Да махнем излишното. Ако след изчистването с помощта на съвремето остане някаква специфичност, нали, отношение с родители, много неща могат да се кажат, които са ни навредили така като емоционален нагар, тогава добре дошли колегите психолози да довършат, да изчистят и ние да продължим не само без депресия, но да продължим и без емоционални евентуални изкривявания, които ще ни върнат или ще ни попречат да вървим по-лесно по пътя на Господ, на Христовия пък. В общи линии това е. Но съветите в различните етапи няма как да са еднакви. Няма как ти на човек, който априори е с най-крайното отказ от храна, но дълбоко загубил апетита си, загубил удоволствената компонента от храната, ти да му кажеш и да го тъпчеш. Няма как да стане. Или да го изведеш навън, като той не знае дали с какво да се облече, той не се е бръснал 5 дена. Ти поне сме имали такива случаи, с тебе знаеш. Как да го изведеш навън? Тоест това не действа, това го връща обратно. Или стегни се, или другото нещо, което за съжаление казвам, бе, ти си ги измисляш тези неща. Той не стига, че е жертва на собствената си психика, ами ти му казваш директно, го застрелваш с печат, ти му кажеш, бе, ти си го правиш. Не волево, ние не си го правим. Той идва. Но наистина, както каза нашия брат, възможно е от това, че дори в тънкости, без да правим груби, дори от едно преработване, учене, както сега много млади хора искат по 2 магистратури, 3 магистратури, 5 езика, не знам си какво, да не може с толкова дини под мишицата. И там вече губиме, включително този, нарушаваме се още от малки, най-сложното нещо, те между другото миналата година взеха 2 американци Нобелова награда, точно молекулярни генетици за биологичния часовник, който ни го въртат времето сега. И си нарушава този сложен цикъл сън бодрствене и оттам нататък вече почват и белите. Тоест по някакъв начин наистина трябва да има превенция, профилактика, да има някаква хигиена, колкото и тая дума в главата ми от едно време да изчита. Но може би, ако може от младите това нещо да го спазваме с някаква умереност, може би ще се защитиме. И така. Ако няма други въпроси, отиваме към приключване и да благодарим на доктор Славчев за изясняването на някои от причините, за статистиката, която беше много интересна и, за съжаление, увеличаваща се, както и как се действа в много от тези случаи. Толкова голямо разнообразието, че ние не можем да дадем формула, а и не е редно.
но да се пазим от окултните неща, които ни вкарват в съвсем друга линия, страшно. И всеки един от нас, които познаваме Словото и знаем какво Бог иска от нас, да практикуваме, да пазим себе си и да помагаме на хора, които виждаме, че са в подобно състояние, с много търпение. Би казал тук ключовата дума е търпение. Търпение и любов. Пациент означава търпелив човек. Пациент. Да, разбира се. Да търпи лекарите. Да, но за съжаление някой път трябва. Наистина. И аз лично съм видял в моето обкръжение хора, които наистина са преминали успешно такива процеси и знаят, че Бог е велик и за Него няма невъзможно нещо. Молитвата и постът са изключително важни, помазанието в Господното име, така че нека да търсим всичко това. Амин. Ще завършим с една песен, която дава отговор на много неща. От кръста на Исуса намирам аз покров. 311. Песен 311. Може би да организираме друг семинар за шизофренните състояния. Не знам, но колко ще бъде полезен за това. В 311-та, в края може да намерите новия план на местна зубница, бюлетин, ако има, и една малка касичка, кутийка, която да дадете своята лепта за делото на Божие дело в църквата.
молитвата, която мина чрез Господня, тя е наша. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки. Амин.